Европейското вече мина към заключителната част, рекордиори с самото начало. Продължаваме да се бориме с поредния извареден епизод, който още не е извареден, защото, крайна сметка, всичко, което правиме, го правим с програмата на Европейското. Тинко Гоцев отново е с известни разочарования, но и с известни, както винаги, добри постижения с незгоди, имаше незгоди по пътя, но имаше и много силни попадения. Преди е ясно защо съм толкова кисел. Ясно ми е, за втори път. <laughs> да, а... мисля, че е малко прекалено. Аз... Съткавицата удря два пъти. Да. Аз хващам нещата по правилния начин, но когато стане прекалено, вече мисля, че да. не е редно. Да. да кажем на хората все пак, за двата гола, които Хрват допусна в 95-та yeah. и 98 говорим. говориме. Yeah. А това е положението. Аз съм сигурен, че хрватите са по разочаровани от тебе. Но важното е. Трудно, трудно. <laughs> важното е хората да не се разочароват и. Трудно. Ще опитаме да. от тук да ставаме само още по-добри. Да. Да, да. да. стартираме. Ние в реално факт обхващаме, така да се каже, последните, груп... последните матчове от груповата фаза. Да. Което доста, доста материални дават, между другото. Аз и, така, ще намеря начин за 8-те да кажа някакво мнение. Да, аз а, само ще кажа едно друго мнение, което ги общо взето ги обединява. Според мен, този регламент е безумен, който си, при който си играе в европейско първенство с 4-те трети обора, които се класират. Най-чистият регламент си беше с първи и втория се класират и това е. А, в момента вече тук, тук, ще си играе с калкулатори, някои отбори ще си избират съперници, някои вече са класирали. И това на мен не ми харесва, тъй като реално ще има матч, които отборите няма много. Не знаеш как точно ще подходят. Аз ще вкарам само едно изречение по темата. Така най-чисто е с елиминации. Защото <съща> и, с... Да, ясно, и да. с другата схема сме виждали в трети матч изпълнение. При... Да, От... Да. 96-та помним, едно такова, между да. Испания и Румъния. Да, така че... Но, ну, това е, в крайна сметка, да не го преживяваме толкова тежко. Сега... Ж... Живота продължава. Точно така. Да хванеме бика за рогата. Давай. Ами аз мисля да започнем с Нидерландия и Австрия, тъй като и двамата имаме поглед към този матч. Аз ти казах, че всички мачове са. Под... Да, моя Пониторин. поглед веднага уточнявам, че не е починен на логика. Твоя е далеч по-логичен предупреждавам да. всички, които ни гледат. Моя е за над 2,5 и гол-гол, но се осланя най-вече на това, че вярвам сляпо в треньора на австрийците Рао Фрагник и в това, че ще играят за победа, въпреки че те е реално след резултата на Италия много трудно ще отпаднат. Трябва да загубят с 3 или повече гол, за да отпаднат. Това означава, че ако е друг отбор, ще си кюта за... Да. Но аз мисля, че тук мача ще си игра... а Нидерландия ще гони първо място. И затова смятам, че ще се получи матча. Аз съм категорично против и смятам, че точно, независимо какви, как си правят сметките, едно е сигурно, че голове, Головете секнаха. Се Това е. Да. Някакси така си тръгна в началото, много така, готвеност, много голове, много овари, гол-гол. Сега очаквам в тези последни 8 мача от 4-те групи да се вкарат не повече от 12-13-14 гола. Даже един или два овара ще е абсолютно прекосила. Имаш, имаш си основаните за това, което мислиш. Аз лично го давам хикс. И то не защото нещо ще си, ще си така, няма да играят мача редовно, а защото това, което виждаме, е, че много трудно ще се победат. Много трудно ще се победат. Аз казах, твоята лойка е много да. по-силна. Сега, то е ясно, че или 0-0, или 1-1. Все пак, холандците направиха 0-0 с Франция. Така че, общо взето, има добър вратар. Може би най-добрият вратар за мен на първенството. Като изяви до момента. Не, не че не, нещо като име. Спаси триду, до на Водогорец. Аз се сетих. И основният ми сингъл, там вече плувам в свои води, Словакия, Румъния. Хикс, той е силно понижен в чин. И може още да... Да, може би с две степени. Не вярвам. Не вярвам да падне под две. Но сега ти изрази една лойка, която я има, че то още взето ясно кои ще отпаднат от третите отбори. Те, които, <съща> които бяха първите. Да. Първите ще станат последни. Но там има все пак, че може с четири точки да отпаднеш от първенството в тази група тази да. В тази да, група е по-сложно положение. Да, е по-сложно и затова всеки като са го думнали на толкова ниско хикса, аз се доверявам. И продължавам с втория мисинг от Дания Сърбия. Това го казах отдавна, че третия мач на Дания ще, ще търси на Дания, както за Харватия го казах. И, и, мисля, че едва ли има човек на света, който да каже, е, ти не го позна. Ей, какво не го познах? Какво не го познах? Тръгват някаква атака на отчаянието, Последните там секунди и както и да е. Та Дания-Сърбия, аз съм си го заплил, казвал съм го, даже мисля, че ето тук може да отиде на овър, защото така дачаните при 3 години биха Русия с 5 на 1, нищо чудно да си го изкарат на Сърбия. Напълно подкрепям тази единица. Аз основният ми матч, всъщност сингъл ми на, на това издание е точно Дания-Сърбия, но над 3,5 картона да. на 1,70. Мисля, че е съвсем основателно. Виждаме последните мачове в групите, как изведнъж се отпуши тая, тая ставка и тая опция. Да. И, и тук, освен всичко друго, имаме и факта, че особено ако влезе раен гол за Дания, сърбите, при тях думата дисциплина когато говорим за футбол, е нещо много далечно. Ами аз не знам защо, аз не ги харесвам като отбор. те не са отбор всъщност, те са сбор от играчи. Да. Това е големия проблем. Да. И като нищо там ще отидем и на червен картон ще си изнерви мача. Така че това ми е основния. Аз това, смятам, пателение. че поне в това отношение не може да бъдеш опрекнат. Един, два или три пъти даде картони и бяха в. Много бяха. А като цяло тенденцията на първенството е много мачове да няма, но, но, си личи в кои мачове. Аз просто... без да съм го казал тук, опитах един път корнери на Украина и Словакия. И то вече на второ по време на 8 и те точно 8 корнера изпълниха. Така че за пореден път се убедих, че не е толкова лесно на корнери. Mm -hmm. А картоните е ясно, че както само за да като добавка към те вече, те по накрая започват да вълват картоните. Да. И другото е, кои са съдите? Двата германски, двата основни германски рефера, които свириха мачове последни в групата, бяха много активни. Те са си такъв име и на тюрел. Те дават много. И аржентинецът, който свири Шотландия и ги? Венгалия. А кой ще го свири този мач? А, Дания Сърбия е. Защото те двамата немци за мен се с един в началото. Дания Сърбия е един млад. Един в началото който португалец. Бяха най-слабите съдии. Те два мача. И отменения гол на, на гол на Чехия. отменения гол на Чехия, където отрикошет го удари в главата и измислиха някаква ръка. Да. И отменение на, на Нидерландия. Ама това да са... Пайли го вкара гола? Не, а гол го вкара... А, Шави, Симус. Симус. Да. И двата гола за мен е... Най-слабите съдии на първенството бяха два, двамата английски съди. Майка Оливър и Антони Теваран. Е, Тевран, той е мачи сви... при един от тези и гола, да, Франция. Да. А, да. А, а, майка Оливър, който не даде червен картон на Родри за нарушение да, пред да. празната врата. Не, и те двамата немци не ги харесвам. Зиберт и Флайер. Да. Да, а, да минеме на находките. Аз имам още един сингъл. Давай ти. Защото не ми е много на сърце, ама все пак отбелязвам Копа Америка. Сега не мога само тя да се прешна велик. И Перу-Канада съм го избрал за по-2,5. Тенденцията, смятам, че бях кристално и клинично точен, когато казах, че нали, общо взето няма да е това, което беше на старта на европейското. Има мачове, които буквално няма и голо положение. Но пък и два мача мисля, че само до сега скочиха над линията. Като цяло смятам, че това няма да скочи над линията Перу Канада. Минаваме към моите находки с Копа Америка. Еквадор е майка едно за Еквадор и над един и половина гола за Еквадор в матча. Тук се ослания на това, че Еквадор по принцип беше отбор, който влезе в турнира с големи надежди. Първият матч се разви много лошо за тях. Изгониха Енер Валенсия 20-21 минута за един брутален фаул. И оттам загубиха от Венецуела. Те са задължени да спечелят също е майка. Но, не беше много брутален смисъл. Беше... Брутално се брутално получи. Той се. Да. Той не... Посегна за топката. много да, удари да, много лошо. Да, да. да. И мисля, че в този матч те са задължени. То е ясно, че са задължени и мисля, че ще го постигнат. виждам си от 2 на 0 на точен резултат, даже ако трябва да съм точен. Да, той е малко и нещастно и стана и обратно. Да, да, да. Те по никакъв начин не са по-соп да, да. дори с 10 души. Втората ти находка? Втората ми находка е за Франция. Франция-Полша, първо-краен 1-1. Тоест, Франция да води на половинато и да победи. Франция ще играе за първо място в групата. Тук също не виждам много голове, Полша е отпаднал. Или 1-0, или 2-0 за Франция. Може би на 0 също е добра опция Франция да спечели без да допусне гол. И последното ми, последното ми виждане е Чехия-Турция единица на 2,50. Сега и тук разчитам на вечния си, вечното си разбирачество. Смятам, че чехите са по-отбор от турците, противно на твоето първоначално мнение. Аз не смятам, че Турция има някакъв отбор. Да, някакви блистукат, някакви светулки, но но чехите ми се виждат. А и малък шанс имаха чехите с Грузия. Ма и двата мача реално. Да, също... С Португалия. Да, и мача имаха автогол. С Португалия. И отивам към единица. Това са високи ставки. <към> сега дължи обяснение. Сега, може би е порочно в моята гледна точка. Твоята може би е по-правилна от моята. Ти наистина търсиш единствено и само удоволствието от играта. Аз търся победата малко по германски начин, с не много красива игра. Отдава ми се до сега. Виждаш, винаги съм с едно напред. Не мога да, да постигна пълен сбор, къде с е мал шанс, къде къде е логично. Така че това ми беше тактиката. Свалям картите на масата. Тактиката ми беше: ако съм дал 5, да позная 3 и общия брой на коефициента, да бъде. Да надскача така наречения рой, да, да надскача примерно, да бъде над 5. Над 5. Да има някаква принадена стойност в рамките на, <ръкъв> на някакви стотинчици. Да. Сега посифвам се с главата пепел, може би това не е най-правилният е подход. Може би дразни част от хората, които следят моите прогнози, но за мен европейското е въпрос на престиж и аз не мога да се е въз с пет фала, и го казах това цялото нещо, защото сега леко стъпвам на тънкия лед, но пак смятам, че... Той лед да, е много тънък последни мати да, в групата. Да, пак смятам, че ще, ще ме покрият в, в тези параметри, ще се покрия. Дали е правилно, дали не е правилно, пак казах, това съм аз. Така, постъпвам в такива случаи. Нещо, което имаш да кажеш беше... фундаментално аз... и магистрално. Фундаментално, мисля, че не Освен, че... Uh... Очаквах повече от теб в това издание, uh... в интересни стената. Ти винаги вадиш някакви такива uh... интересни uh... разсъждения. Един жокер ще извада само за Копа Америка, Аржентина, Чили, Лионел Меси да вкара гол по всяко време е 2010. Той не вкара в първият мач, след като изпусна 400% положения, така че мисля, че това Ето, може. Знаех се аз, измъкна да, го накрая. 2010. Златното кюлче накрая го сложи на, uh -huh. на масата. Еми това е, следвато сме на финалите, където ще покажем вече, че наистина сме най-добрите в света.